Пускам го. Здравейте, YouTube! Днес ще снимам видеоклип на Minecraft в сървъра ми отново с брачет ми. Така ще видите лодката, която построихме заедно. Ще видите завършика. Чакайте, че е забило малко. Изправим подробен план как се прави с третия епизод, нали? Да. Така, сега съм в къща на един мой друг приятел. Здрасти. Ето той е това. Ето го. Ела виж какво направи. Чакай, че малко ми забива нещо. Може би дете снимаме сега. Какво е това? Влез вътре. Чакай, че забива и не мога вляза вътре. Ой, човек, много забива нещо. А, влязох. Какво ти да гледам ли? Ти си знаеш, гледай ако искаш. Си гледам вече. Ето кораба, кажи. Ето ви кораба, който правихме вчера. Така, това е нашият кораб. Така. Това да влезем как се спарта това. Извинете, но нещо ми забива тук. Вой, не. Много забива е, човек. Нещо не мога да играе изобщо. Така. Тук има спирачки. Тук се пуска влак, влака, това, кораба ни. Тук отпреди се гледа. Да. Да ви покажем долната. Долу имаме също така брачет. Нещо не мога да... Хубаво да играе, бе. Я ми отвори вратата. Това е моето къче, работа се казва. Да, тук да вече казвам. Ето тук са ни леглата. От тук трябва да бягаме. Да, с влакче. Ей, къде е това? Това на мен много ми е забило, че мога да играя. Хора, нещо много ми забивам. И от тук да излязе. От тук. Ето го влакчето. От тук тръгваме и излизаме от там така. Днес какво ти се прави, брат? Айде да ми показваме как става лодката. Как така да покажем как става лодката? Ами как го направихме лодката, да им разкажем подробно? То като го разкажем, няма да може се разбере нищо така е, човек. Той ще го прави с марака за пилот. Това ще е малко. Чай, че малко забия нещо, не мога какво да играя. Вие, това ни е втория видеоклип. Ние цъкаме на креатив. Така. Тук ще се прави за... Тук ще го правим нещо, но още не сме решили, така че е на ремонт. Тук живеем, аз обясних в първи епизод. Като правихме лодката, така пуснахме малко снежни човеци, за да ни правят сняг. Защото така е по-маняшко. Къде си ти?
Какво правиш от смарада, бе? От смарада правим. Закон е втори, бе, човек. Но става вътре напълнен от бръкоци. Един не стига, бе, човек. Ние не сме толкова много хора. Там, нали, зад на Себатин къщата имаше и такова човек, и ников човек, нали ще еш да ги вземаш? Ми вземай ги. Те забравя съвсем направо. Еми, сега ще почнем да правим още един, но днес дали ще може да го завършим? Не знам. Мисля, че няма да може да го завършим. Така. Това може да вече да е краят, защото показахме, нали, нещата, каквото сме направили друго. Не сме решили да правим днес, само да ви покажем как е лодката, харесва ли ви, не ли ви харесва. Може да ни коментирате видеоклипчето, да кажете мнението си, какво бихте, може ли да ни предпочели да направим друго. Но трябва да ни кажете, за да сме уведомени, да знаем още взето какво да строим и какво да не строим. И може да харесате, може да се абонирате за нас. Ние двамата снимаме. Един приятел също играе с нас, но той нещо сме изкарани, така че може да не играе вече с нас, не го знам. Изтри си Майнкрафта. Еми, това е всичко от нас. Нещо имаш ли да кажеш друго, защото ни някакво правим? Е, ще имам други клипове. О, ужас, заваля. Еми, това ма е достатъчно за всички, нали, Шаки? Друго какво да кажем? Ако нещо имаш да кажеш на хората, кажи да знаят. Можеш да кажеш всичко. Дали си ти е клипа? Ще ви благодарим, ако харесате. Еми, това беше от мен. Аз съм Mirelos Games MH Minecraft. И това беше от нас. Другия епизод ще добавим и други неща. Така че това беше за днес. Може по-късно да снимаме друг видеоклип, ако се сетим нещо да направим в Minecraft. До тогава вече само това ще гледате и ми довиждане, приятно прикарване и така нататък. Довиждане.